май гад, това беше красиво. Направо съм като по турнирите чат. Сезон 6 в Fortnite Battle Royale започва с много готини скинове, петове и яки промени по картата. Така че ако не сте свалили играта, може да го направите напълно безплатно от линка в описанието на този клип и да ме добавите като креатор в играта, като така ще подкрепите мен и канала ми. Значи тайната на YouTube и стримърството е да не пробвате нови неща, ми винаги да играете едно и също нещо, което е популярно. И ако пробвате нови неща, ще се случи лошо нещо с канала, ви ще го изтрият YouTube. Сега, кацаме ли тука? Ми, дано да има оръжие. Ма разбира се. Няма оръжие тука, не идвайте при мене. И сериозно има ние бандиджи. Това ще ми стигне ли за материал? Ми, тоя чест, кот ми даде, това е. Сега ще ми даде снайпер. Това не ми даде снайпер. Чувам крака тука под мене, да знаете. Да, мисля, че са под мене. Това момче така ми върза за него, че не е истина. Жалявам, трябват ми патрони. Голям строител съм аз. Няма проблеми. Големия строител ми казват на мене. Строител е 47. Познавате ли? Някой му замерва така с тъпоти. Дай ми RPG-то, бе! Нещо няма ти дам. Те защо не построиха къща така? Мисля, че тук горе има хора. Това вашата предня ли е само да попитам? Мамка му, позай! Това не е нашата предня, бе! Защо ме излъгахте? Еми аз играя като на турнирите, само това ще ти кажа. Май гад, това беше красиво. Направо съм като по турнирите чат. Тебам! Не, псува, това дед псуваш само става. Да бе, да му отцепна 5 пъти бати и да му набия по 40. Ето си донейшън. Ракети случайно да имаш, приемам донейшън. У, това беше красиво, някой клипна ли го? Да, но сте го клипнали чат, защото нищо не клипвате, няма пари за компилация, няма монетизация, няма материали, няма нищо, човек. Вената да не умря. Ай, приятел, аз нямам никакви оръжия. Ми той, аз фърлих на... Фърлих там вътре, където беше стимно и оръжие, това беше. Човек, човек, човек! Качват се нагоре. Къде са? И горе при мене някъде. Аз много тъпо се изстрелях. А, супер. Мога ли го оцеля трети път? О, ек, сметчето истинско, ами няма материали. Ако умра, ви сте виновни. Стима, имаш ли ти материали? Еми. Те се бият, вената еде банан. Тихо е. Дигай го, дигай го, дигай го, дигай го, защото аз без това нямам хелп. Бати, как ме репортват. Вената е слаб. Колко човека бих? 50? Искам да ви напомня, че може да пазарувате в ardis.bg с 3% намаление на всякакъв хардуер с промокод PACTA. Линка е в описанието на този клип. Някакви балхи, тук обикаляме и търсим хиот. Момчета, не живеем ли? Абе, той не мокна тук, айде да изчезваме някакъв, чето ми наду глата. Аз не го чувам, ха-ха-ха. Ми искате ли в гората за гъби? Буквално. Йооо, как прилетат. Чест за мен. Чест за мен. Оле, чакай. Още динамит. Имам 7 динамита. Тук сега от тази гора, ако не излезнем с 500 дървета, ще ва убия всичките. Най-вече стимуле. Ти голям щит ли намери тука? Долга не? Не. Не бе сръбно. Винаги има голям щит, аз си го оставям. Къде са гъбите? Растинувайте го взе. О, чек джек. Вече стима няма. Вайте са изяли всичките гъби, няма нито една.
Някой случайно да има ракети от вас? Не. Расти. Две тук. Да ги гърми ли? Еми, ако виждаш някой гърми. Виждам много ясно. Аз пак ръщам. Оп, един убит. Холи, това няма никакъв шанс. Направих му 40. Оу. Направих му 40. Ти ще шанс, бе, човек. Какво направя съм, убили са? Ми минах с бъгето по тях. И последната стена, в която на бъгето ни му стигна силата да щупи, там имаше човек. А, не, бъгето го засилваш напреде и скачаш от него, това е. Да ти имам и късмета, да ти имам нещастен на теба. Стига псуа, бе, стига псуа. Ааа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  Край, развали ми тук християнския стрим. Развали ми стрима, провален ми е живота, провален стрим. Имаш ли някакъв хубав снайпер тук? Нищо няма, аз снайпери нямам, имам RPG-та и че ако имаш ракети можеш да ми даваш после. Имам... Имам 5. Имам 10 динамита! Тук е мощен RPG. Кво се е случило с домата, бе? Да, с това RPG аз го фърлих. Айде да си ходим. Да ти дам на ракети, еги. Да, бе, мятай. Ма няма мога да взема всичките ме. Фърли ги. Няма ли да вземе кула? Оръжи да брах, че е в играта. Няма нито един щит за мен, е супер. Качваш ли се на... Не. Боскаш ти колички. Аре към руната, аре към руната. На 300. Харесва ми като идея. Е, нацеди ми 3 хелца, ще умра. Имаше синя тактикалка. Да, възможно е. Ма аз не гледам много за тактикалка, като съм слаб. Ой! Ооо, гляг ти го кричили! I are coming! Имам само 6 кила, бе на... Ой, тука може да лутя. Защит? Аптечка? Слърп! Моето спасение. И... Ти оглеждаш ли се за хора? Не. Зад нас? Или това просто се чува бъднато? Но откъде дойдохме? Това значи зад нас. Затова е просто твоята кола издава пуки звуци. Добре, няма проблем. Еми аз се взем тогава още едно такова. Джигара, джугара и се заминавам, чао. Там на то паднали автобус, дали има нещо според тя? The Fallen One. Брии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 иii Много си бърз. Ти му има спектейтва, това трябва да се знае. Ще го репортнато и момче. Тук вътре дали има чест според тебе? Не. Има, имаш чест. Имаш чест и трябваше да вярвам на вената. Вау, още динамит и картечница. Какъв ти е процесора? AMD Cutlon. Не, сериозно, не помня какъв е. Искаш ли да дойдем насам да сме по-тактични, така да се скрием малко, да сме мишки дед музикът? Ари. Тебе трябват ли патрони нещо, защото ако ти трябват няма ти дам, защото няма. Не, добре съм си. Имам по 70 патрона за оръжие. Къде свинската... Е, свинската къщичка е извън зоната, май. Пред нас! Към рифта. Оцелен за 23. Как го чекам. Ето е поза. Не, те са 3. Не го ли използва? Не, не го използва, само постои малко и избяга. Ай! Точно на мотела, точно на мотела. Точно на мотела. Ай, в краката му за втори път. Къде бе? Отзаде са. Не, бе, не, отзаде му. Ело къде е? Оцелен единия? Единия тук в едно... Трима са май. Може и 4. Ох, целиха ме. Мейдей. Това влезе навътре. Единия е горе на покрива. Казвате.
Как ма отцели, бе, шитър? Гледай го къде, виж как използва приятеля си. Оцелен за 71, бах ти яко. А ти ли строиш това? Ти ли гърмиш това? Долу са. Отзаде са по-скоро, зад това. Искаш ли да идвам при тебе, не? Аз ги замервам с супер много динамик. Те бягат наляво, бягат наляво! Чули? Идвам. Бай, бах ти строителя съм. Добре, как ми биде хедшоти това така, бе, човек? Моля да се обясни ми. Къде е другия шитър? Ага, видял го. Е, сложи тази стълба точно айди! Пред... Сложи тази стълба точно пред патроните ми. Ама ги убихме, бе, като убийци сме. Направо... А, не, бе. Направо сме най-големите убийци. Аз си правим на такова и си пия щичетата, които изкарах от трупа на това картоф. Имаме 7 секунди до зоната и че каквото има да взимаш... Е, тя е супер близко. Пали... Да, бе, ма все пак. Все пак да ти кажа. О, дърво ли е това? Схъбих 10 динамита. Е, гранатки да има. Тук отгоре? Чай, взема аз тук. Рифта поне. Рифт? А, ако искаш го вземи, да. Няма да изхъбиш 500 материал кът мене. Аз съм станал, горе, чисто. Сурите, клир? А, не, не е клир, не е клир. Къде точно са? Там, където се тагна от двама. Ти над тях ли си? Не, моля се, не се издавай, ако си там. О, те майта знаят. Е, те ма видяха. Аз замирам ги с гранат. Аз ще им влезна в гръб. Чули, чули, аз съм е тук над тях на къщичката. Само се прикрия да ни те снайпат. Един е оцелен за 120. Въй, че би го пусна, че? Не, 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 това се е тяхно. А, защо съм такъв слаб строител? Добре, събори го единия, другия падна, умря. Не, не умрял. Ама е тука. Долу трябва да е. Да, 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 долу. Приятеля му тука дропи някакви неща. О, новата помпа. Или скокна долу? Скочих долу. Нещо не ги да сваля, да сваля моето, да не се качи оттам. Оф, мислех, че някой отзаде ма стреляве. Горе на бял хелте. Падна долу, май. Да, виждам го. Аз не. Къде учи ли тоа, бе? Тук долу е при мен. О, на малко е! Айде, замина си, моето момче. Замина! Живота ми е хубав. 9 кила. Супер. Задобрявам. Много голям строител съм станал обаче. Аз съм 14 кила. Браво, браво. Браво, някакъв снайпер чувам далечината. Какво е това? Патрони. Щитчета. Горе имаше май бандаж. Ма той ще ма хилни за 5 хилт. Има ли ме ли време? Някакъв хубав снайпер има ли? Нещо снайпер, различно от зелен хантинг. Трябва да изпият едно такова. Зелен хантинг има горе. Изкари ма. Не. Новата шотган. А, не, бе, това не трябваше такава, брат. Въй, горе там, видя ли колко туретим? Ето къде да се качим. Имам джампата, ако трябва по някое време. Горе на хълма на 340 има хора и другите са на... Ей там. Аз планирам да им смъкна къщата. А, това не го ли снайпа, бе? Йоинк. Йоинк. Казах йоинк. Едните са на 240, другите са на пред нас някъде май. Да. Ай, тоска ще ме оцели. От това, турета ли са? Това не е хубаво. Да, да. Нямай сам да ни те снайпат, защото... Да, виждам ги на къщата на 340. Някой обаче ме обстрелва мене.
от къщата на 170 магармета ми тебе. Станаха много. Да, да, аз това гледам. Аз не исках бера. Имаш ли ракети между другото? 10. Фърнам. Браво, браво, браво. Еми виж ги къде стоят там. То с, да, с снайпер се. Аз няма да ги пиквам. Другите гледай как са застроиха. Май сме 3. Уния. Не, не се показвай отясно, отясно ще снайпат. Чакай да видим. Зоната е нататъка. О-хо-хо! Стреляй ги, те с напреде, стреляй ги. А тия деца отясно на нас. Е, дигнаха се човек, трябваше ги стреляш. Аз стрелях тия в такова. Не, не са дигнали май. Дигнаха се, дигнаха се. Сега ще не подпалят газа. Няма, няма. Айде да слизаме отзади и да се придвижваме. Оп, единия го нокнах пак с ракетата. Ням джампът. Към зоната ли? Не, добре тогава. Аз се бях забрал, съжалявам. И ми се сърди, бате. Бате, вена, бате, вена. Това за нас ли? Не, това е за тях. Тръгваме ли натам? Ако искаш да се качим отгоре на модерната къща? Да скокнем на модерната къща? Тя не е в зоната. Добре, тогава да... Към зоната? Нататък по-добре. Да, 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 че виж? Те вървят натам, те вървят натам. Виж, ела насам. Ето тук сме в зоната. Да, да, да. И не се набутваме между два отбора. Да, и сега те са между нас. Оцелен единия? Та къща ще е сега. А, те малко останаха само тия. Четирима пише, че има. Един е оцелен за 300. Другия е в дясно на къщата. Идват, идват. Нокнат. Това ще го съборя. Един е оцелен за 30 хелте. Събориха, ма да знаеш. Бъй, къв съм добър строител. Уби го неговата мама. Аре, умри, бе! Другия остана пред мене! Как ма надседи това, бе? О! Как е, кой остана? На 4 съм. Има някъде още един. Къде може да е това, момче? А, не, че то се е последния. Видя го, видя го, видя го! Чакай, чакай! Тук е ли? Айде! Как да го взе? Виж, точно там беше в храста, нали? Да, да, да. Видях го как се мърдата панара. Ми пиче, ако тая игра ви е харесала, не забравяйте да оставите коментар какво мислите за търетите и да цъкнете линка в описанието на този клип, както и да ме добавите като контент креатор, защото иначе никой няма да победите. Проклинам ви!